Сега снимаш ли? Снимаш ли? Аз снимам. Така че внимай какво правиш, защото вече си в фокус. Виждам те. Ето така започва един филм. Да. Филм с двама оператори. Обектива на лице. Полинка е там на лице също. Сега ще вкараме леко зум. Това са първи. Тича. Оп, тук леко малко повече приближихме. Аз мисля да остава. Защото Това езеро е естествен източник на сладка вода. не знаем откъде идва тя обаче. Много от езерата на Кейт Клъс. И е необяснимо как. Аз ще оставя Трифон да говоря, защото по-добре обяснях. Оп! Тук е нов lifeguard on duty. Което значи, че... Да, затова има толкова много желаящи си да къпат. Аз мисля да го оставя. Ето тук и да влезам да поплувам малко. Защото все пак е хубаво да се имам в това филмче. Оператора от време на време трябва да се снима. Го знаят хората. Кой ги прави тия хубави филми? Така, оставяме го тук. Близаме да плуваме малко. Така че до скоро. Ще се видим след малко. Аз виждам да плувам. Абе, че се снима. Колко бях ентусиазиран. Забравих си махна слънчето очила. Което не е лошо. В принцип трябва да имам плувни очила, но си ги забравих от тях. Полинка вика, че да съм по-внимателен да не си загубя бананските, което е истина. Може това да се случи. Тук нещо апаратурата се... Не е както трябва, сега ще го оправим. Добре. Сега ще влеза да плувам. Искам внимателно да гледате. После съм заслужил какво дължа целия си живот. Това си години плуване ме е докарал до този начин на плуване.
драги зрители, това е Полинка на екрана. Тя се престраши да влезе да плува. Малко зиморничева, но вече виждам, че е окей. Понеже на мен много ми харесва. Приключваме този филм за момент. Я лизам да плувам. Ще ви покажа само набързо какво представлява това езерце. Каква приказка е. Водата е просто... може да си пиеш. Невероятно. Чисто, топло, слънце, зеленина. Това е един рай. Снимаш филмче ли? Снимам филмче, да, в момента си в обектива много отблизко. Мисля да приключа, защото ми е мокро всичко и ще го намокра. Има някаква лойка в това. Значи, така изглежда и моето апаратче, абсолютно също. За тия дето не знаят. Да, това е машината, с която правим тия чудеса. Ще направим панорамна снимка. Аз вече я направих, защото малко ми трепереха ръчичките, защото се разчувствах. Оп, тук въздахме във фокус. Да видим Поли къде е. Ето я, студеничко е малко. Малко е студено. Това е, защото трябва повече да се загрее, да поплува. Тя влезна, сега ще излезе и ще каже, студено е.